Здравейте! Ще ви представя детската кошара iLounge на марката Lorelli. Тя е предназначена за игра и за спане. Комплектът съдържа люлеещ се механизъм, кошара с 2 нива, поставка за повиване на детето, масичка за аксесуари, музикална играчка, матрак, комарник, чанта за лесно транспортиране. Разгъването на кошарата става само в 3 стъпки. Стъпка номер 1. Важното е краката на кошарата да са прибрани в основата й. Стъпка номер 2. Разгъваме срещу положените й страни до най-горно положение. Трябва да се чуе заключващ звук. Стъпка номер 3. Притискаме средата на основата на кошарата до най-долно положение. Вашата кошара е готова за игра или за спане. Люлеещият се механизъм се поставя от двете страни на долната част на кошарата. Ето тук. А ето как ще сглобим и матракът. Алуминиевите основи се поставят в определените за тях места и се съединяват по средата. Основата на матрака се поставя посредством хълки, след което се слага дъното. Поставката за повиване на детето се поставя в единия край на кошарата. Има и коланче за сигурността на детето. Посредством щипки може да закачите и масичката за аксесуари на детето. Ето тук може да поставите музикалната играчка, за да забавлявате детето си. iLounge е снабден също така с огромен джоб за аксесуари и играчки. Кошарата има и страничен отвор с цип. Това беше iLounge 2 в 1, детската кошара на Lorelli.